Вижте какво прави пръсенещата. Ло. Нека да не гледам. Уау, позор. А тук защо има стълби с стъкла? Тут. Къде са там? О! Но защо тук няма това? За да бъде сето! За да бъде сето. Ох, пам. Ах, смах, че плавам. Ах, ако. Ах, какво? Тук има стълби. Но какво са стълби? Легло. Стол. Диван. Но вижте, че е нощ. Няма да видим колко е часа. 7:30. Толкова рано. То е толкова кисно. Хайде, лека нощ. Ох, добро утро, хора. Събудихте ли се? Ох. Колко е часа? О, 6:27. Вау, островче! Плувам на там. Само да не изгубя къщичка. Вау, островчето. Светенце. Това се съвижда малко да ми свети в очите. Аз имам огър, чувате. Ей! А сега може ли да лета? Вау! Защо държа тарта? А, тарта! Ам-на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 м. Изядох я... Бомба. А ти си бомба. Бомба. Жили бом-бом-бом-бом-бом. А ти си бомба. Бомба. А жили бом-бом-бом-бом-бом-бом. Ти-ли-ти. Ох. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Това да не е иллюминати. А, главата ми гори. Помощ, помощ. Главата ми гори. Главата ми гори. И има голямо огнище. Край преталче. Избягах. Виждате ли как лети? Чакай да ви покажа. Виждате ли отдолу как лети? Виждате ли? Виждате ли? А така? Виждате ли? Не, не. А! Аз отивам при тати. Тате! Тате! Хора, баща ми не ми отговори.
Ach, komisch. Ještě nikdo nemá kleta. Ne, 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 ne. Ne, samo da si posmijal. Bez meni. Kako se s tebi do tebi? Iskam pri tebe. Nema kako samo da. Ti što? Puskat, puskat.
Тут няма Жорж и... Оня. Жорж Вашингтон. Жорж Вашингтон. Кепкан с ним. Чао, тате! Така, на-на-на! Ра-на-на-на и пилешка мазнина! Каква тази емотиконка? Защо само един човек ма гледа? Не може ли двама трима? Пау, паднах! Паднах в фрунда. Ето това. Кой иска тортичка? Ние искаме. Добре, ще ви дам три. Лах. Учиме бъдови. Искате ли сирене? Да, искаме една торта. Добре. Колко сиренца искате? Едно! Така, така... Ох! Какво стана? Интернет. Съм го сложил за хора, които няма интернет, а за тези, които има пълен интернет. Аз нищо не държа. Шегувам се. Аз се базикам. Някакъв си човек ме копира, моят брат. Чувате ли го? Ах, не, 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 не. Сега гледа един. Абе, стига бе! Това е шамар на края. Малко да се взема въздух от него. Ох, съедай.
за дъра въпросителен. Нали има 0 човека, бе? Нали има 0? Никой няма. Виждаме дошли тук. Дед пише долу. Няма да го правя. Упси. Но Шадо, че ти не щеше да спираш с YouTube. Нали? Шадълче, нали? А така. А така, ясно. Че ме отговаряш на всички въпроси. Хора, не вярвайте на Шадълчето, че скрива YouTube. Не му вярвайте. Защо ми пише 0 човека? Още. Ти душа да ме гледа. Защо ми пише 0 човека? О, това верно ще беше комедия. Не. Абе. Искам. Искам да ти кажа нещо. Искам да ти кажа нещо. Обичам те, обичам те. Ма защо аз нямам сянка? Защо нямам сянка? Искам да ти кажа. Ох, най-накрая ми пише един човек. Хора, спирам. Не, не. Искам да ти кажа нещо. Хора, аз ще спирам с този YouTube. Ще спирам. Не видя ми се тук котка. Котка мишка, котка мишка. Пръц, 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 пръц.
хора, както чухме, както ми замириши на предмята, станах гладен. Гладен съм. Искам царевица! Принцеса! I believe I can fly. Луната. Ох, пръднах. Пак пръднах. Много е рано сега. Баба, принцеса! И така, Велислав се наяде много с храна. И после край на комедията, край на приказката.